да попитам така, Димитър Желев, като един инженер, ако се налага да се вложи точната мисъл в музиката, има ли място тя? Има, според мен. И тя е? Какво е мястото всъщност? Много е любопитно да ми разкажете. Ами, трудно ми е да отговоря. От моята гледна точка, може би това, което, както Иван ме представи, е това, че когато нещо наистина ни харесва и искаме наистина да стане добре, идва момента, в който трябва да го запишеме, да го изпипаме и по някакъв начин да вкараме емоцията в запис. Сега да изкараме едно пак детско или да направим ей това, но макефи част от мемори. Искаш ли, Лора? Айде. Ето, дамата ще каже да, естествено. Може ли да откаже на тези чаровни младежи? Не може. И започват. Ще чуем сега. Childhood Memory. Това е текст, написан от един мой много близък приятел, Румен Станимиров, който, ако ни слуша сега в Перник, така ще се зарадва, надявам се. Слушаме. Добре. Готов. Готов? Айде. Sometimes ago, when we were kids, dreams of adulthood and Eskimo, but then we split. The serious intentions and planned progress took part of the noble game. The Hidalgos and heroes were whispering tales, and we were awaiting the day. Oh yeah. Portions of simple joy and love advance. Should I have stayed a little longer, or had it been one more mischance? Outline the memo through a cracked glass, push down the past without a flaw. Engrave the joy onto a nice house. Translate the bird songs into scores. Impossible words we dreamt at leisure. One lovely smile was more than treasure. But now the grown boy needs more care. A garden pool and silverware. Attention screams at every corner. Forgive me, but I can't stay longer. Now can I wake what we had gained high? Can I regain a cherished kingdom? Childish kingdom, can I regain the childish kingdom? Ето дори Румката, този мой приятел, и той за детството си мечтае, защото, нали, чух как завърши песента. Can I regain the childish kingdom? Точно така. Това е детството. Всеки го иска. Най-хубавите. И ако може да остане там. Ако можеш, да.